зъби, така. Дай, дай, рибо, дай, рибо, рибо, дай. Рибо, дай, рибо, дай, рибо. Дай сом на джик, дай сом на джик. Аре, че ми ковнай на мене вече, бе. Стига си се лигавил, вади ги те таранки. Таранка ли е? Какво е? Я. И бре. Снимам. Дай. Греда. Да беше презаредил. Зъби. Дай пак зъби. Я тук зъби. Аре, гаси, че ми ковна. Гаси. Ама това не има 50 сантима. Хвърли го обратно.